Левски загуби от Лудогорец с 0 на 1, остава на четвърто място в FBET Лига, но въпреки това пълния стадион Георгия Спарухов аплодира сините за това, че наистина се раздадоха и спечелиха всъщност купата. Това беше наистина най-важната новина от изминалата седмица, която докара и днес пълни трибуни на стадион Георги Аспарухов. Ето преди малко завърши двубоя срещу Лудогорец. Матч, който като че ли нямаше същия заряд от страна на футболистите на сините, спрямо останалите двубои, които гледаха най-вече двата матча с Лудогорец за купата на страната. В същото време в Пловдив триумфират, защото пък Ботев Пловдив завършва на третата позиция и по този начин прави наистина много-много силен сезон. В крайна сметка... Да, между другото, може да покажем и радостта от Пловдив, защото той е в пълен контраст, така че радостта е за жълто-черните, които чакаха просто да приключат двубоя на Левски, за да започнат празненствата, за това, че спечелиха третото място. В крайна сметка отборът не може да се измъкне от бараж. Ще играе с отбора на Берое в така наречената битка за Тракия. Този път ще се превърне в битка за Европа. Ботев Пловдив ще трябва да затвърди добрия си сезон с успехи срещу Берое, за да може да тръгне в европейските клубни турнири с квалификациите за Лигата на конференциите. А пък да кажем, че в другия матч, тъй като паралелно приключиха три двубоя, ЦСКА София за пореден двубой разочарова феновете си. Приказка 1 срещу приказка 2 или нещо в този род? Синята приказка 1 срещу синята приказка 2. Въпреки, че синята приказка 2 все още не е стартирала, така че за да се стане една синя приказка... Да, това ще ти кажа, че това е като че ли началото на, на история, която може и да се превърне. Приказка на този момент все още не е така, но пък наистина великолепна атмосфера на стадион Георгия Спарухов, създадена от феновете на Левски, които и сега по нищо не показват, че изобщо даже ги е грижа за тази загуба от Лудогорец, защото важните мачове бяха спечелени. В същото време пък Ботев Пловдив заслужено е на третата позиция, но като че ли има едно съжаление в канарчетата, че въпреки това трето място те ще трябва да играят бараж и няма директно да се класират за Европа. По-нататък ще чуем мнението и от и на всички треньори, естествено, в трите мача, които си изиграха днес. Все още обаче оставаме още с напускането на сините футболисти на пределите на стадиона. Имаше някакво напрежение в края на двубоя. Мисля, че е Бърнар Текпатевич футболист, който беше замесен от страна на Лудогорец, но в крайна сметка следяхме едновременно какво се случва на трите стадиона и много трудно можем да, в този момент да кажем какво точно стана, но нашите репортери ще ни поясня след малко, когато ги включим.